Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Мартин Мамбуков повдига един много интересен въпрос. Къде се крие тайната в успешната до момента връзка между Шарл Люклер и Брайан Боузи при положение, че не се получиха така добре нещата с Шари? Аз не съм сигурен, че нямаше достатъчно добра връзка между Шарл Люклер и Шари в предходните сезони в работата им в Ферари. Просто с Боузи изглежда, че имат още по-добро разбиране. В крайна сметка, Брайан Боузи беше част от неговия екип инженер и перформанс инженер, който отговаряше за конкретна част от работата на Шарл на пистата, използването на автомобила в максимална степен. Може би наистина връзката им е по-добра, но от огромно значение е самото развитие на Ферари в момента. Фактът, че те все пак са в една нова, бих казал, подобрена позиция след това, което се случи на Монца, и може би наистина разбирателството им е добро, което пък ще е много важно предвид пристигането до година на Льюис Хамилтън във Ферари и изключително сериозната битка, която вероятно ще има вътре в самия екип на Ферари, така че тази добра връзка между Шарл Люклер и Боузи ще бъде много важна. Интересно е как, примерно, ще работи Хамилтън с Рикардо Адами, който година работеше с Фетел и който има също огромен опит, но все пак това са хора, които трябва да намерят хармонията помежду си. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.